Здравейте! С още едно кратко видео на моя канал. Днес ще ви представя моята сутрешна гимнастика за шията и врата и упражненията ми за очи. Ще ги направим в рамките на 5 минутки. 5 минутки за шията и врата и 5 минутки за очите. Разбира се, че може да направите и повече, но в забързаното ни ежедневие обикновено хората нямат време. Затова съм събрала моята рутина и ви я представям. Насладете се! Започваме да движим главата. Пускаме брадичката надолу и нагоре. Надолу и напред, нагоре и назад. Няколко пъти. Изправили сме гърба. Може да го правим с вдишване, издишване, за да бъде още по-осъзнато. Достатъчно. Ляво ухо към ляво рамо, дясно ухо към дясно рамо. Няколко пъти пускаме, натискаме противоположното рамо към земята. Може да се чува скърцане, лекичко, някакво нежно или по-силно пращене в прешените на врата. Задържаме на едната страна, можем да сложим ръката върху ухото без да натискаме, още малко да натежи. Разтягаме, натискаме противоположното рамо надолу. Лекичко завъртаме брадичката надолу, ръката остава горе. Само тежим върху главата, разтягаме странично диагонално. Към трапеца. Връщаме главата, наместваме леко и отиваме на другата страна. Задържаме този път ляво ухо към ляво рамо. През цялото време главата невидимо дърпа, все едно е закачена на клонец към тавана. Разтягаме гръбнака. Ако искаме, слагаме ръката малко да потежи. Разтягаме тук и натискаме рамото надолу. Завъртаме главата към мишницата или към ямката на ключицата. Оставяме ръката да тежи за малко отгоре. Разтягаме леко по-странично и назад. Връщаме бавно и наместваме главата с едни финни осморки. Тук също може да чувствате скърцане. Все едно брадичката ви рисува легнали осмици на земята. Достатъчно. Обръщаме главата, като се опитваме да погледнем зад едното рамо и зад другото. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Задържаме на едната страна. Хубаво отваряме раменете, хубаво издърпваме гръбнака нагоре. Задържаме на другата. Връщаме се център и последно ще направим кръгчета с главата. Вдишваме нагоре и назад. Издишваме надолу и напред. Казахме, че това ще бъде много кратка гимнастика. Ако имате проблеми с шията и врата, шийна остеохондроза, последствия от нея, ушипяване,
трябва да правим доста по-дълга гимнастика, да бъдем по-внимателни, да бъдем по-дисциплинирани. Всеки Божи ден да имаме 15-20 минути упражнения за шията и врата, за да може тези състояния да намалят своето влияние и дори да върнат положението си до нормално. Аз вярвам, че абсолютно всичко в тялото ни с правилните практики може да оздравее. Сега сменете посоката. На моя канал има по-дълга гимнастика за шията и врата. 25 минути, мисля, че е с обясненията. Упражнения на един руски лекар, Шишонин. Много добра гимнастика. Ако имате проблеми, може да направите по-дългия вариант. Това е за профилактика и за поддържане на едно хубаво състояние, много подходяща за сутрин след събуждане. Връщаме се горе и това беше 5-минутната гимнастика за шията и врата. Започваме упражненията за очите. Затваряме очи, отваряме очи, затваряме, отваряме. Поглеждаме нагоре, поглеждаме надолу. Очите отиват до максимума, колкото могат нагоре и надолу. Внимаваме да не ни боли. Наляво и надясно. Сега правим по диагонал, горе-дясно, долу-ляво. Опитваме се да погледнем върха на главата и отгоре какво има. Аз обичам да правя тези упражнения с затворени очи. Внимавайте да не местите главата. Затваряме очи. Абсолютно същото се случва. Очите се движат зад затворените клепачи. По този начин си почивам, правя си динамична медитация. Сега горе-ляво, долу-дясно. Ако имате време, може да направите комплекса веднъж с отворени очи и веднъж с затворени очи. Така ще стане още по-богат, още по-добра работа за очите. Това са упражнения по системата на Норбеков. Доказано оздравяват очите, намаляват диоптъра. Аз ги правя всеки ден сутрин, заедно с тези упражнения за шията. Достатъчно мигаме. Сега правим панделки. Горе-ляво, долу-ляво. Горе-дясно, долу-дясно. Горе-ляво, въртим очите по панделката. Може да задържаме за няколко секунди. Когато стигнем в крайната точка е добре. Отново напомням, внимаваме да не местим главата. Ще направя също уточнение, че това е кратка гимнастика за очи. Може да направите много по-богата. Ще запиша и малко по-дълги видеа, но това е за заети, за бързани хора. Сега сменяме посоката на панделката. Вървяхме така, сега ще се върнем обратно. Горе-ляво, долу-дясно, горе-дясно, долу-ляво. Поглеждаме за малко върха на носа и поглеждаме нещо, което е в далечината. Фокус върха на носа, фокус. Колкото по-далечен обект можете да видите в стаята или може да погледнете навън през прозореца.
Ще направим сега осморки, които ще бъдат с големината на лицето и с център върха на носа. Затваряме очи и въртим очите в тази форма. Вертикални осморки. Сменяме им посоката. Достатъчно. И сега ще направим хоризонтални осморки, отново с център върха на носа и големината на лицето настрани. И последно мигаме интензивно. Хубаво е да си пуснете някаква класическа или любима ваша музика, да сте се заредили добре, позитивно, за да може да заредите очите с здраве, с намерение да виждат само хубавите неща през деня. И сега ще ги заредим точно с такова намерение. Разкриваме дланите. Събираме енергия в тях и я отдаваме на лицето, на очите, слагаме ги близо. Може да докоснем, може да останат на няколко милиметра от лицето. Топлината на дланите се усеща с очите, те я приемат. Приемат нашето намерение да са здрави, да виждаме добре, да виждаме доброто от другите, доброто и красивото в света и в живота. Отваряме очи в тъмните длани. Отдалечаваме ги на нивото на лицето, докато фокусираме. Пускаме, мигайки надолу. И това беше нашата кратка практика. Благодаря ви, че бяхме заедно. Надявам се, че съм ви била полезна и че ще започнете да правите всеки ден нещо, което е толкова простичко и кратичко, за да бъдете здрави и да се чувствате добре. До нови срещи на моя канал. Ако ви е харесало видеото, споделете го, абонирайте се и ме подкрепете или ме питайте нещо в коментари или на имейла. Благодаря ви и до скоро!